Здравейте, приятели, аз съм Ради. Днеска ще играем на Doors 2. Извинявам се, просто бях на море и затова не качвах видеа. И не можах да снимам влог. Пресвит! Здравейте, хора! Добре, хайде да направим паста да играем на Doors 2. Опа, чакай, че да си включих камерата. Видявам се. За което, приятели. Не знам какво, защото нещо ми объркате, не? Така, хайде да почваме с Doors 2. Влизай. Така. Айде! Почваме с Doors 2. Хора, ние преди малко играхме на Дурс, но не снимахме видео, защото искаше някъде по-късно Ради, нали? Да. Малко по-късно ви трябваше просто. Айде, така. Айде, попри се. Така, добре. Влизаме в Doors 2. Хора, има нов апдейт на Дурс 2. Да, ние сега го играем. Между другото, приятели, много благодаря за това. За 10 абоната за номера Меси. много благодаря за 10 абонати. Много благодаря. Къде е номера за 10 за Меси, нали, хора? Ох, стига път, да. Добре. Дай, чакаме. Чакай, че на Меси кара, нали сети? Не трябва да чакаме малко да заради. Да ми се зареди. Чакайте да ме развука, можете да си купите такива неща, хлебче и да. Почваме. Припапайте, хора. Да умирите. Супер. Така. Нека да започнем. Мога да видя нищо, че ми е насла. Трябва да намерим едни кружки, приятели. Ради да видиш. Намерите предмет, приятели, се чува звук. Ох, чакайте. Айде да оправи се. Ради, аз вече намерих светлини, имам запалка и такова и светлини. Вижте го, вижте светлините. Да, имаме дневна да покажем на хората какво правят. Айде. Вижте, просто тя светла е така, ако е на тъмно. Да, хора. Ради, ево да виж как е асансьора. От другата страна. Не, хора, да ви кажа, че аз съм на стара заглава. Да ви кажа. Защото ако искате да заедно с него, не мога. Вижте, хора, вижте и хъпте. Ради, свали ми демидж. Никой не ти да знам, да съм застиг. Вижте хруската. Хора, вижте хруската. Ради, покажи на хората хруската. Да. Хайде да сложим на генератора. Дайте извинявай, че те блъснах. Само иска да покана хората. Пати, чакаш по човек да мине. Кажи ли това? Да, сега пускам до това. И сега трябва да си има приятели май до 200 врати. Да, до 200. Да, до 200 хора чака, че малко ще да помня. До 200 трябва. Окей, удай се. Вижте, тия шкафа на страна. Чакай да дръпна лоста. Светлина. Ради, покажи ми хората, Ради, ела. Какво? Хора, можете и да се криете за щастта. Ето го да вид как е... излиза. Излизам. Втори път на дейли, бе. Да. Хил! Ама на тука. Ради, разбили това? Да, разбили. Разбил съм го. Така. Има нови опоненти са да кажем. Стой втора. Съдна! Стръч ли? Да. Не можахме да минеме първа част, приятели, но все пак почваме втора да разгледаме, нали? Да. Сладко, Давид. Тъмно.
да не чух това белото. Скачи. Не, намерих нещо. Къде си? Абе, това е фейк киса. Ето го бялото. Ето това. Ето това бялото. Приятели, може да ви свали демидж. Трябва да гледате тавана постоянно, Лар. Ето го, виждате ли го? Де? Ето го, Давид! Погледни! Ето го вижда. Чакай, Лайла. Къде си? Ох, негови му брат. Какво е? Нахален. Не искам. Учите. Чух бях! Пак има, Давид, пак има такова и бяло. Видях го. Видях го. Намериме кружки, чакай. Къде чакай. Ради! Давай си ми тази сила. А що? Ама се махна хотелки, чакай. Да, ще ви курсирите на изхода. Намерих кружките, Давид, намерих кружките. Браво. За генератора. Тази. Чакай. Дай ти колко отворих. Защо? Това трябва да си има до 200, както казахме. Но той 10-та ще има Вижте шкафовете, вижте ги в шкафовете, те са дирка. но 110-та ще видите... Кажи на хората, че има някакви шкафове. Хора, до 110-та ще видите едно същество, което е тайно. Ще дам една подсказка. Намерих пакетчета си батерии. Ще го пазя, добре. Трябва пакетчета с батериите. Чакай. Yes. Къде си, бе? Така, хора. Сега трябва да слагаме по стълбата. Можем и да се катерим и да слезем по стълбата, за да бъдем да кажем. Стоп! Няма нищо. Намерих, бе. Фалшиво. Често. Бра. Сила има. Ради, искаш ли хил? Не ми трябва хил. Аз съм на макс. Чакай, хора. Къде изчезна, бе? Ох, чакайте, че да ви затворя. Мина един час, Давид. Бързо. Да дойда в играта. Кажи ми, че съм в играта, моята. В играта си виждам те на земя. Добре. Хора, ако се чуете какво стана, мина един час. Да. Давид, мина Чух! един час. Ето аз взех така светлината. Хил. Ради има батерия. Давид, не си хил, ти не бъде. Аз вече махам. Шараш, крий се. Крий се. И върна. Чакай. Дай, бе. Излизаме. Така. Стой, коя сме 110-та? Ради, чакай, че се движа. Ради, чакай ме! Трябва да катериме, приятели. Така, изчакай се. Пойте, Ради, чакай ме! Ма снимам! Ако бе, сега за това ведах. Какво? Ама тук видя. Ако ще е дойдел. Прилипи ли има? Да, приятели има. Ужас. О май.
Давид, свети някъде ти не виждам. Да, иска да му хапат. Ти 3 репитери искаш. Не искам, естествено. Айде, бе, къде Тогава сега ще търсим вратата. добре, ще я потърсим. Знаеш какво? Хил, ще метна една. Намерих я вратата. Айде, идвай бързо. 113. Рез, къде си? Ръш, идва, крий се! Идва Ръш. Ради, къде си? Не мога да ме нещо. Приятели, идва Ръш, само да кажа. Хора, ако се чуете къде съм, не мога да видя къде е. Така. Стой. Чакай. Хил, yes. Ради, къде си? Фигурата, приятели, вижте, я трак Да, ти ще ме изоставиш. Идвай, бе, Давид! Какво те съм ти изоставил? Чакам те. Къде съм те изоставил? Идвай, тичай. Не може да тичаш, имаш питбул. Забравя ли? Какво съм ти изоставил? За глупости. Какво съм ти изоставил? Идвай. Уличката, така. Давид, къде си, бе, бро? Ето те. Кора, ето е фигурката. Това ни беше зелената. Така. Да, хора. 115. Хора, има и честове. Хил. 160... Не 117. Не, тази грешна. 116. Ето я, да. Така. Ради, искаш ли хил? Ради, искаш ли хил? Не ми трябва, съм на фул хил. Чакай, не. Кое бе? О, те стига па, да, телефон. Е досадно. 117. Прилепи се, прилепи. Идва, така. 118. Светкаме, така, ето вижте. 119. Ела, така. Не, това е. Не е. И следващата врата трябва да минеме бързо. Ръша, крий се! Крий се, Давид! Ръш, идва! Пепи! Уау! Тирах в следващата стая! Жив ли си? Не умрях вече. Объркваш той такъв, ако кажеш, няма го и веднага го има. Къде си, бе? Сега ти те гледам. Дишай. Сега та те гледам. Има чест за тебе. Има чест за тебе. Отиди опреде. Вале, тук старата отдор с болница. Наистина. Често. Ради често. Ето го. Не мога да тя видя, ти ще я виж сега.
спокойно. Идва за тебе! Не може да те убие, спокойно. Боже, изплаших се. Ако можеш от тази стая да излизаш, ще беше да ти заминал, Нори. О, Боже! Ох, тази фигура! Ох, приятели, тази фигура е доста гадна. Ох. Ужас! Ужас! Да ми се не види гадната фигура. 127. Добре. Ради! Да. Ако ще има май! Каква бужба? Ръша. Бата, на колко малко скоростите си я за 150 ми се стегнали. Ради, що ще ми използва светлината? Нямам нищо за светло. Те не намери. Мигна! Абе, трябва да се друса! Видяхте го хора как го хапаха, Ради. Чакай бе, само се пада. Всичко пада. Ради, хил! 139. 140. Моля. Кой идва, бе? Моля. Бегай! Напред! Аз откъде да я върна? Така смазя си. Хората, знаете, че е много гаден си. Ние откъде трябваше да знае Ради от пътя. Ради, дай трей. Не, Ради! Чакай! Ради! Що да се клапрея? До тук ще приключвам на днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така сте по един мощен лайк от мен, приятели. Чао! Чао! Чао!